Уважаеми дами и господа, здравейте. Сега не съм с малкия големия микрофона в интернет медиа тя. Нека да давам минато с европейски съюз долу в метростанциите. Ами аз си 11 пъти да се чекирам карта за принос. Било доста неудобно. Тя карта е най-съща, 50 лева. На други места е повече или по-малко. Но отговор е, защо системата е толкова шушукаща, като не се среди човече 66 шишета се сушат на шосето, относно продължението на нещо, което на място на събитието преди 5 минути или 10 минути, така вибрационна вълна ме удари по главата, че естествено ще коментираме финансовия сектор, банките и банкоматите, всички еднакво, че е било неудобно на малките фирми, относно тези, които нямат вече кредити, дали сте запознати с такса сграда, спрямо вашите битови сметки, както и аз също плащам битови сметки, което е нормално, без да трябва да е до 8 човека, неврологично, антипатично и нещо отрицание, че е много хубав разговор спрямо коментирам 5 фамилии, 5 партии в общините, в областите, спрямо Народното събрание и президентството, те броят ли са статистика за минимума или не?